Господин Главчев, сериозни съмнения от страна на държавния глава за злоупотреби. От МВР и от ДАН са представили доклади, които са адресирани до президента, до Народното събрание и до Министерски съвет, в които са дали пълен отчет на това, което е свършено по време на изборите. Впрочем, този доклад ще бъде представен на брифинг в Министерство на вътрешните работи. На базата на този доклад трите институции ще имат възможност да вземат своите решения. Ако видят нарушения, докладът ще ги бъде представен в 11 часа. Вие обаче сте се запознал, предполагам. Запознал съм се. Кой лидер и коя партия купуват гласове? Вие може да се запознаете в 11 часа и да задавате своите въпроси. А иначе, ако позволите, ще ви кажа оценката на международни наблюдатели, които едва ли някой се съмнява, че са пристрастни. Става въпрос за парламентарната асамблея на Съвета на Европа, които казват, че изборите са конкурентни и ръководени професионално от изборната администрация. И дават добра оценка на организацията на изборите. Това, което... Продължавате ли да твърдите, че правителството се справи с изборите? Само държавните органи надвиждат нарушения, които всички останали. Нямам навика да коментирам изказвания на президента. Предложили сме му доклад, на базата на който да вземе своите решения. Впрочем, той е един от тези, които могат да сезират Конституционния съд. Ако види нередности, може да го направи, както и в Народното събрание. Ще бъдат... Вие гледате ли кадрите от видеонаблюдението? На Министерския съвет, нали, шегувате ли се? Нали ще ме обвинят в конфликт на интереси, че искам да стоя дълго време, ако се... появи и аз да сезирам Конституционния съд. А кой? Запознат съм с Конституцията и 48 народни представители могат също да сезират Конституционния съд. Вие гледате ли кадрите от видеонаблюдението, които показваме медиите? И смятате ли, че е честен вот от това, което... Да, гледам ги много внимателно, само че вие знаете ли състава на секционните комисии, що ми задавате така въпроса, какъв е? Тоест от всички партии. Там няма представители на изпълнителната власт. Това го знаете, сигурен съм, че го знаете. Кой лидер и коя партия най-много купуват гласове? Ако има нещо нередно, всъщност е образувано досъдебно производство по повод на кадрите, и това сигурно го знаете. Кадри там, дали има дописване, дали няма, вече е предмет на установяване от съвсем друга власт. Вас на мене ме притеснява, разбира се, че ме притеснява, но дали трябва още да продължи да ме притеснява, ще разберем от действията на органите, които са компетентни, а това е прокуратурата и съда. Няма никой представител на изпълнителната власт в секционните комисии, даже и ЦИК не е толкова компетентен в случая, защото секционните комисии, които се състоят, повтарям, само от представители на политическите партии, трябва да кажат, че има нередност, за да може да се сезира дори и ЦИК. А кой, може ли да кажете, кой лидер и коя партия купуват най-много гласове? Какво показва доклада? Няма такива работи в доклада. Няма не такива... се знае кой купува няма гласове. Да... Ми, как може да бъде... Защото години никога не се казва коя е партията, която купува гласове. Вие знаете ли коя? Доклада би трябвало да докаже. Те имат акции превантивни. Имаха най-много. Това са най-охраняваните избори до сега. Най-много досъдебни производства има. Най-много отговаряне на сигнали. Най-много протоколи има. Предупредителни протоколи има. Подписани и издадени. А за машините... За машините пък, да ви кажа, ако не сте забелязали, на последните избори машините, които са за експедиция, са проверените, са 3300. Това е 33 пъти от всички избори преди предишното служебно правителство. 33 пъти повече са проверени. Хората пък, да, благодаря ви. Благодаря ви. Хората, 600, близо 600, близо 600 милиона повече български граждани са гласували, което е абсолютно похвално. Това беше целта. Всички призовавахме за това. Знаете, аз се надявам, има подкрепа стабилна и се надявам да бъде създадено редовно правителство. Благодаря ви.